Щеше. Само че бавно бяга. Да, щеше да летне, ама. Нищо малко накриво, ама щеш да летнеш. Ще се оправя, всичко е наред. Всичко е наред. Наред е. Всичко е окей. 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 Ще се оправя. Се развържа, се оправя. Май. Охо. Радост, къде отиде? Пък ние ще се откопчаваме. Има. Давай, давай. Ляво!